Връщаме се обратно в студиото на Ранни Вести. Днес ще ни гостува, както вече ви казах, Иван Панайотов, който е секретар на Народно читалище Средец в столицата. Той е завършил българска филология в Шуменския университет, епископ Константин Преславски, както и театрознание и режисура в надпис Кръстю Сарафов. Работил е в Окръжния младежки дом и Окръжния съвет за култура в град Добрич, също така като драматург в драматичния театър в Кюстендил, поставил е и в Разград, както и в частна театрална трупа. Сътрудничал е на регионални и национални вестници и списания. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Благодарим ви, че се отзовахте. Ще ни бъде интересно да научим информация, свързана с Народно читалище Средец в столицата, което е основано през 1926 година. Каква е неговата история накратко? Това, което най-силно ме впечатли, когато се запознавах с историята на читалището, беше неговото начало. 1926 година кооперация Кореняк, местна кооперация, е пред фалит. Пред фалит с сума от 100 000 лева, които дарява за построяване на читалищна сграда. Правят комитет за това построяване, след това основават читалището и се започва строежа с тези средства, с доброволен труд, с други дарения от членове на читалището. Като първоначално са изградили едно помещение, в което е можело да се гледат филми. Имало е библиотечно обслужване, макар и не е толкова богато. Но постепенно разширяват строежа, като последния стадий от построяването на сградата на читалището е някъде след Втората световна война, когато с каруци от разрушените от бомбардировките околни сгради започват да носят строителни материали и разбира се, трябва да кажем и подкрепата на държавата. Министерството на просвещението е давало средства преди 9 септември. След това до 1956 година фактически имаме окончателния облик на сградата на читалището. Както обичам се шегувам понякога, то се строи като катедрала 30 години. И то наистина е един храм на духа, както катедралата по своя характер е храм. В развитието на читалището, след библиотеката, филмите, може би се нареждат устройването на всеобщи такива празници на местно население, която всъщност е била първоначалната основна цел на създателите на читалището, да има къде хората около читалището да се събират и да бъдат заедно. Това събиране на българите на едно място е наша изконна черта. Обичаме да сме заедно. И след това започват да се изграждат различни сдружения по професии, по така хобита, казано съвременно. Съюз на жените, сдружение на трезвеници. Започват да правят театрални спектакли, концерти много. Постепенно се очертават и няколко трайни такива колективи. Като един от тях е женския фолклорен танцов състав, който всъщност дава основата на нашия днешен смесен вече фолклорен танцов състав Боговица. Разкриват се много школи по различни инструменти, различни изкуства. Също така много интересно в хода на развитието на читалището е периодичното посещение на Витоша, така едно от след като сме били там толкова близо до планината. Хората използват и този момент. Това е в най-общо
накратко разказана историята на това читалище. Наистина звучи интересно тази история. Вие всъщност вземате длъжността секретар на читалището от 15 години насам. Какви са основните принципи, които следвате, развивайки дейността на читалището? Нека да го наречем консервативен подход, еволюционно, така постепенно развитие, като първо съхраняваме и развиваме това, което е постигнато. Това, което е успешно се развива в читалището, на него просто трябва да му се помага. Създаваме, разбира се, и нови форми на работа, нови дейности, които срещат необходимости и желанията на членовете на читалището и на хората от местните общности. Понякога някои от така намеренията не се осъществяват. Рекламираме, появяват се малко или не се появяват достатъчно хора. Нещо... Рекламирате вашата дейност. Да. Предвид школите. Нещо отшумява, нещо... Обаче почти всяка година по нещо, което сме започнали, остава трайно. Вашите възпитаници са носители на много награди. Предлагам да видим репортажа на телевизия СКАТ по повод последните отличия на децата от школите към читалище Средец в район Красно село. Младите състезатели от шахматния клуб към читалището се завърнаха с сребърни медали от държавното първенство по шах, което се проведе в Боровец по-рано това лято. Ансамбълът по народни танци пък към читалище Средец представи достойно българския фолклор във Франция. Нека да видим. Столичното читалище Средец, което е основано през 1926 година, до ден днешен се стреми да развива културно-просветна дейност, която възпитава в младите родолюбие и устременост. Освен с престижните си школи по български народни танци, балет и музикални инструменти, читалището се гордее и с успехите на своя шахматен клуб. Това лято неговите възпитаници от отбора момчета до 12 години спечелиха поредните си отличия – сребърни медали от държавното първенство по шах, проведено през месец юли в Боровец. В разгара на август, част от децата шахматисти, носители на многобройни награди, продължават да тренират под компетентното ръководство на Маргарита Войска и Лозана Несторова. Ние сме много горди и щастливи с постижението на нашите шахматисти и тренирахме усилено. Радваме се, че нашите усилия дадоха плодове. И всъщност тренирахме ежедневно последния месец специално. И децата се отнесоха много сериозно и бяха много амбицирани да се представят добре. Ежедневно решаваме задачи, играем тренировъчни партии, разучаваме положение от дебютите, разучаваме и някои партии на техни съперници. Имаха възможности и за атака на първото място, но все пак трябва и... За шампион трябва и малко късмет да имаш. Младите шахматисти са многократни победители в държавното първенство по шах и са носители на купи и медали от български и международни шахматни турнири. Шампионите изразиха своята радост и удовлетворение от поредното си достойно представяне. Ми, добре се чувствам. Добре. Иван Панайотов разказа пред камерата на телевизия СКАТ и за най-новите успехи на танцорите от фолклорния танцов ансамбъл към читалище Средец. Освен това добро представяне на нашите шахматисти, много добре се представиха и танцорите ни от фолклорния танцов ансамбъл, които във Франция участваха на два фестивала и издържаха и се завърнаха като достойни представители националния български дух в Франция. През лятото в столичното читалище Средец 1926 продължава да се провеждат занимания към повечето от школите, а библиотечният отдел събира любители на книгата от различни възрасти. Емблематично за читалището е периодично обновяваното почетно табло, на което се представя годишнини на големи български писатели и революционери. В момента витрината на таблото е посветена на 180 години от рождението на апостола на свободата Васил Левски и 140 години от рождението на бележития певец на българското село Елин Пелин. Видяхме много купи, много награди, медали. Ето как малки деца с подкрепата на културна институция като вашата се развиват и постигат заслужени успехи. Разкажете ни повече за школите и за преподавателите към читалище Средец. Читалището, ако можем да говорим за устойчиво развитие в последните години на нашето читалище, дължи много на своите преподаватели. Това са хора, които са
специалисти в своите области, можещи, притежаващи дарбата да научат децата да предадат всичко, което те знаят и могат, и да развиват техните таланти. Освен преподавателите по шах, които видяхме в репортажа, Лозана Несторова и Маргарита Войска, много дължим тези наши успехи в шаха и на другия преподавател Петър Великов. Сега упорито подготвяме малкия Светлен за представянето на Европейското шахматно първенство през септември. Пожелаваме успех. Всички преподаватели, преподавателката по народни танци Цветанка Арсова, тя просто може да покори всеки с една всеотдайност и всеобхватност в дейността. Тя не само ги учи, тя организира и много изяви на нашия танцов състав в София, в страната, и всяко лято фактически състава е в чужбина на някакъв турнир. Миналото лято беше в Испания, предното в Италия, да не изброявам назад в годините всичко. Много добре се развива и един клуб, който имаме, Българско хоро, под ръководството на Виктория Арсова. Тя е дъщеря на Цветанка Арсова, млад човек, който много харесват нейните възпитаници, които са повечето от тях са по-големи от нея. И благодарение на тях двете са фактически в една вечер на 16 юли тази година, ние можахме да направим два концерта едновременно. Единия с децата и младежите в кино Освобождение и с клуб Българско хоро в градинката, която се намира пред, както знаят столичани, Гусеве. Ние вече традиционно там правим летни изяви и те се посрещат много хубаво от хората, които живеят наоколо. Много добре, вече 10-та година работи балетния педагог Михайла Бразилова. Тя, според мен, е вече пред прага на това да направи самостоятелен спектакъл. До сега на основата на подготвеното от нея правим концерт Да живее класиката, като всичко в тези концерти е с класически произведения. Понякога сами с школата по китара, с школата по пиано, а сме канили и деца от музикалното училище, които с удоволствие участват при нас. Също така школата ни по пиано, която споменах, с ръководител Грета Вълкова, има своите много добри постижения. Двамата преподаватели по китара, Павел Павлов и Ирина Свиленова, също постигат така със своите ученици такива успехи, че концерти се посещават с голям интерес от младите хора. Имахме, разбира се, и един колоритен наш курсист, Жорж Ганчев, беше курсист на Павел Павлов. Имате и чуждоязикови школи. Чуждоязиковата школа е друга наша гордост. Преподавателът ни по английски, Евгения Чолова, работи така, че повечето от нейните курсисти се явяват като частни ученици в английската гимназия и без да са ученици на тези гимназии, накрая завършват и с диплома от английска гимназия. Имаме уникален случай с една от нейните ученички, която на два изпита в Софийския университет, приемни изпити по английски и по немски, с подготовката на жени, получи по-голяма оценка, отколкото с подготовката на немската гимназия по немски.
Балетната ви школа също е изключително изявена и по-късно, след малко в предаването, ще можем да видим репортаж с балерини, с народни танцори към читалище Средец. Но нека обърнем внимание и на библиотечния отдел. Има ли сериозен отлив на читатели след навлизането на нови технологии? Каква е вашата преценка? Имат ли все още стойност книгите за младите поколения? Аз не мисля, че книгата като тази книга, която знаем като хартиен носител, губи от стойността си, защото все още има достатъчно хора, които искат, обичат да държат тази книга в ръце и да навлизат в литературните дебри с нея, но не обичам и да противопоставям новите технологии. Защото вече има създадени онлайн библиотеки. Нашата библиотека има възможност да предоставя връзка на нашите читатели с онлайн библиотека. Освен това, безплатно споделяне на интернет книги, което всъщност остава на заден план формата на четене. Чете младия човек и книга на хартия и в интернет, и аз не виждам нищо така проблемно в това. Нищо нередно. Да. Иначе, що се отнася до това, как се снабдяваме книги, с книги библиотеката? Обновявате ли? Обновяваме с собствени средства. Доста книги купуваме. Освен това, имаме доста дарения, както от наши читатели, така и от автори, които са наши приятели. Например, просто преди ден-два поетът Светозар Аврамов дари на читалището своята последна стихосбирка. Отново сме в студиото на предаването Ранни вести. Тук си говорим за култура и за читалищно дело с нашия гост Иван Панайотов, който е секретар на Народно читалище Средец в район Красно село в столицата. Какви са трудностите, които се налага да се преборите, да се пребори културно средище като вашето? Получавате ли необходимата подкрепа от институциите, от които зависи? Знаем, че читалището разполага с много зали, учебни стаи, голяма сцена. Трудно ли се поддържат те? Лесно няма, но ние успяваме с собствено усилие най-вече. Стремим се да не зависим много от институциите. Откакто съм в читалището, почти всяко лято ние правим някакви ремонти, за да поддържаме в така пригодност помещенията. Имахме щастието да бъдем подкрепени и от столична община, от район Красно село, за един много голям ремонт, за който ни бяха предоставени така достатъчно средства, и сега тези, които отдавна не са идвали в читалището, се удивляват на това, което вече имаме като вид. Целта не е да се конфронтираме, не е да се противопоставяме на една или друга институция, дори когато нещо не сме получили. Всъщност с местната власт ние вършим едно и също. Ние обслужваме интересите на местните хора. Така че по-добре е, когато успяваме да обединим усилията си. Миналата година читалище Средец отпразнува своята 90 годишни над голям концерт. Нека си припомним, като видим репортажа, който тогава подготви телевизия СКАТ. Тържествен концерт събра хора от всички възрасти в обновената голяма зала на Народно читалище Средец 1926 в столицата. Той се проведе в навечерието на 24 май, Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост, и бе посветен на 90 годишнината на културното средище. В спектакъла участваха деца и младежи, възпитаници на школите по балет, пияно, китара и народни танци към Народно читалище Средец 1926. Тук съм от 2008 година. Чувствам се прекрасно. Вече 8 години. За мен е удоволствие да работя с такива прекрасни деца. Още от малка искам да се занимавам с балет. Харесва ми, защото е нежно и изисква
очаква се да много точно. Може да ви се стори странно, но съм в читалището от около 30 години. Да, тъй като моята майка е хореограф от много дълги години на ансамбъла, който е към това читалище, и аз идвам от бебешките си години заедно с нея. Учим ги, разбира се, на българския фолклор, да го обичат, да го уважават, да пазят традициите. Аз много харесвам народните танци и госпожата нашата, госпожа треньорката, тя ни учи много хубаво и тя според мен е най-добрата. Танцувам народни танци, защото са много енергични, много забавни, много зареждащи и според мен българското народно, българския фолклор е най-добрия. Читалището е известно и с изключителните постижения на възпитаниците си в шахмата. Имаме шахматен клуб, трима са държавните шампиони. Няколко са вече кандидат майсторите. Най-младият ни държавен шампион Светлен Иванов през миналата година в международно училищно състезание в Турция и в шахматен турнир на Европейския съюз в Австрия от 9 кръга спечели и на двете места 9-те кръга. Безапелационна победа. В празничната програма беше включено и раздаване на специални награди, грамоти и медали на преподаватели и съмишленици на читалището. По повод 90 годишнината бяха получени и поздравителни адреси от други читалища, както и от Министерството на образованието и науката. Видяхме колко тържествено с богата програма бе отбелязана 90 годишнината на културното средище. Каква е равносметката за делото на читалище Средец през всичките тези години? Във всяко читалище развитието е на спадове и върхове. Мисля, че ние в последно време сме в фаза на подем. Затова говорят наградите, две награди на Столична община за фолклорния танцов състав, голяма награда на балета, на международен турнир в Двореца на децата. А сега това, което всъщност предстои пред нас като по-голяма изява, очакваме 18 септември, празника на Красно село, в който празник ние ще вземем участие. Той вече става традиционен. Откриваме учебната година и очакваме новия творчески сезон с най-новото всъщност в нашата дейност. Към нас се присъединява смесен хор на медиците Родина, който е с много добър репертуар и се надявам той да се включи активно в нашата работа. И една така болка, която имаме вече няколко години, театралното ни студио, което се опитваме да изградим, надявам се тази година вече да го оформим. Да, и в края на разговора ни да обобщим каква е ролята на културно-просветната дейност на българските читалища през годините и в наши дни. От 1848 година, когато Кръстю Пишурката на една учебна стая, на вратата на една учебна стая написва читалище, а вътре е вкарал личните си книги, до ден днешен сигурно стотици хиляди са хората, които са възпитани в българското читалище, да развиват своите умения в областта на изкуствата и да социализират своето поведение, така че да съхраняваме и развиваме националния български дух. Благодарим ви за вашето гостуване. Беше интересно. Надявам се и за зрителите да научим толкова информация, свързана с читалищното дело и дейността, която вие развивате конкретно в читалище Средец. Благодаря ви за вашето гостуване. Аз каня всички в нашето читалище.